Здравейте! Аз съм Сал. И днес, както виждате, сме на пътуване към Банско. Ето това е мистериозния път. Не е толкова мистериозен. Да, това е Божидар. Вау! Не, вау! Виждаш ли бялата точка? Това ти е от камерата. Знам. Не ми е от камерата. От камерата ти я виж как се отразява там. Уау! И се връща в... Вау, прилича като някакво извънземно. Да, наистина. Виж, тук се едно мъгла. Да. Е така. Връщаме се след това. Пич, спри си, пусна го. Да, знам. Това ми е панталона. Вижте колко е хубав. Истински плат. Не, бе, то няма повече. Не, също си по-фалшив. О, не! Извънземното се доближава! Доближава се! Извънземно! Аз съм сам. Чао. Не,